тенденцията от страна на фирмите за търсене на кадри е толкова голяма, че тя повлича огромно количество хора, които искат да станат в тая професия. Но търсенето е толкова голямо, че дори тези хора са не стигат и в момента се получи така, че няма кого да обучаваме. В смисъл, под няма, разбирам, че имаме някакви дребни хиляди, а нямаме десетки хиляди, защото завършват 10-20%, нали? Зависи как го гледаме, а истински добри са 2 до 5%. Т.е. ако искаме да направим една фирма с топ специалисти, ами на нас не трябва 15 000 души на входа, за да може от тях да има 50 дето стават или 100 дето са наистина добри такива на световно ниво. Така че количеството не достига, хората идват все по-калпави хора, това насякъде е тенденция. Ние, например, обучаваме между 15 и 20 000 души на година. Те започват абсолютно безплатно, идват, пробват да програмират, да видят какво е. От тях след първите две занятия се отказват половината, т.е. казват това, това е много трудно, това не е за мене, просто спират да идват, нищо не може да направим. И от останалите, нали, да кажем, ни 20% минават първия курс, който е все едно научаваш азбуката. Ако го сравняваме с учене на езици, и оттам нататък им предстоят 2-3 години сериозно обучение за да станат истински специалисти. Сега наши колеги рекламират, ела тук за 3 месеца курс ще станеш програмист, това е лъжа, невъзможно е, но пък някакви хора се хващат, или пък сега ти ако 5 години си програмирал като ученик, да, за 3 месеца ще се научиш това. Аз щях да ви попитам, не трябва ли, за да не им е толкова трудно в университета, не трябва ли такова обучение да бъде вкарано в средното образование? Може би в математическите гимназии в някой го има, но по-масово, така че те да бъдат с една идея по-подготвени, когато идват при вас. Да, действително, нашата професия съвсем спокойно може да се научи като ученик. Аз съм я научил като ученик, аз работех на заплата в 9-ти, в 10-ти, 11-ти клас и така нататък. Но и тя по документи я има. Всъщност, първите половина, една година, аз ги уча на неща, които се учат в училище, но не са научени. Защо се получава така? Ами защото няма добри преподаватели, а не може да има, защото тия преподаватели имат възможност да работят за 3, 4, 5 пъти по-добра заплата в софтуерна фирма. Защо един преподавател ще отиде да работи в училище, се занимава с директори, учебни програми и всякакви тъпоти. От колко софтуерни специалисти има нужда пазар? Ами, говори се между 30 и 50 хиляди, че имаме в момента, само че това е малко измамно, защото ако те се запълнят, нали, съответно пак ще дойдат още отвънка. Тоест, това в световен мащаб става просто за милиони недостиг и ще се увеличава. Защото хората, които се раждат с акъл и амбиция за да бъдат инженери, са по-малко, отколкото в момента имаме нужда. Тоест, има някакъв природен дисбаланс, който не знам как ще се реши. А ние колко специалисти можем да им осигурим? Ами ние може да осигуряваме по няколко хиляди на година и да се пъним за повече не става. Целият випуск, който завършва е 60-70 хиляди ученици на година. От тях там имаме малцинства и т.н. да кажем, че остават 40-50 хиляди. Половината отиват от смислената част отиват в чужбина и то, за съжаление, по-умните, така амбициозните и остават едни 20 000 души, от които трябва да произведеш лекари, трябва да произведеш готвачи, трябва да произведеш строителни инженери. Вашия сектор остава много малко. Остават 5 000 души на входа, които потенциално можеш да обучиш и още толкова 5 000 от други професии. Кои са най-търсените специалности? Най-търсените специалности са софтуерен инженер, защото там има най-много работа. Иначе около тях има и други. Мрежов инженер, да кажем специалист по качеството, това обикновено повече момиченцата го вземат, защото е по-лесно, някакси, не знам, по-женска професия. Дизайнер, нали, човек, който се занимава с юзер интерфейс, фронт-енд, те вече станаха доста професии, но основното се върти около програмирането. Тоест, от това, което разбирам, сме все още далеч от етапа, в който България може да се превърне в една Силициева долина. Ами, далеко сме, да. Това си е една моя мечта, но по пътя, по който сме тръгнали, аз вярвах, че това може да с образование да го правим, оказа се, че свършиха хората, които да образоваме. Аз не мога да вдигна повече от 15, колко до 20 хиляди на година, до 30 да вдигна.
Това вече са все по-калпави и все по-калпави хора, защото ако не правиш реклама и караш по естествения начин, идват истински амбицирани. Ако караш с все по-агресивно реклама, брандинг и така нататък, идват все по-калпави хора, които не са за там. Така че чрез количество няма да можем. Може би следващата стъпка е да се мъчим чрез качество. Тоест на всеки 10 човека да има един Бил Гейтс, нали, грубо казано. Това може да е някакво решение. Има ли един Бил Гейтс поне във вашия университет, който виждате? Ами винаги има. Винаги има топ хора, но им трябва време. Тоест мита, ето сега аз ще отива в университета и във втори курс ще направя стартап и ще напусна. Обикновено не се случва. Обикновено става така. Човек идва в софтуни, учи програмиране, става добър, започва в някаква фирма, поработва 2-3 години, след това излиза, прави стартап, фелва да кажем, или първия му там с някакви познати и прави втори, трети, та на 30 годишна възраст вече прави нещо, което е голямо и смислено. Аз вече имам такива студенти. Не става толкова бързо. Ами не става толкова бързо, то става с натрупване. Например, аз съм станал програмист за 10-12 години, само че просто съм започнал в четвърти клас. Тоест да кажем на младите хора да не се плашат, трябва им време, да инвестират време, както за всяко нещо. Ние за това, между другото, трябва да разбира се, че отнема време, отнема няколко години да станеш програмист. Тая професия не е просто отиваш в готвач, почваш стажант, нали, без с нулев опит, режи салати, режи лук и гледай там дъртия готвач как го прави, нали, майстора. При нас не е така. При нас учиш една година, за да имаш правото въобще да си помислиш да си стажант. Ако си от добрите, от тия, които са прекарали една година пред компютъра по 8-10 часа, ставаш стажант. Ние с това сега се насочваме към деца. В момента обучаваме от първи клас нататък, първи, втори, трети клас. И там е малко по-специфично, нали? Не е точно програмиране, а там с фигурки, с анимация. Тоест да започнете игра по-рано и да инвестирате в малките. Инвестицията в малките винаги ще се отплати и всички напреднали държави започват да инвестират от много малки. Няма как да очакваш на 25 години да тръгнеш за те първа, да се занимаваш с програмиране и да станеш добър. Да, може станеш добър, но няма да станеш ексепшнъл.